Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите легло за кукли. И така, нека да започваме. Така, ще ни трябва кукла, за да премерите колко трябвате тук. Ножица, тиксо, трябва ви една поличка, ако имате такава или какъвто и да е цвят. И най-важното е кутия. Това може, ако ви искате. И тиксо. И да, взимате сега кутията и така. Извинете се. Така, взимате кутията и слагате стикса и така отгоре. И да видим какво ще стане. Така, трябваше да взема друг пакет. Ето така. Взимате, ако искате, ето тази плата и кърфички ще ви трябва. Трябва да сложите ето така. Да, ще ви. Просто трябва да мръдна малко тялото, за да сложа ето тук. Така. И извинете сега да видите как се слага. Ай така. Извинете. Ето така трябва ви кърпичка. Ей такова. Ако имате и други кърпички, да. Можете и с тях. Трябва да ги сложим. Ей така, за да стане хубавото легло. После може да се махне. Извинете. И леглото е готово. Това е най-хубаво. Това е леглото. Дано да ви е харесал клипа как се прави легло. Ето я куклата, слагате я да спи. Малко се вижда. И възглавнички. И сега ще ви покажа как се прави. Ще ни трябва памук, но аз тъй, че нямам памук. Имам листове, имам тиксо и лепило. Да, и тялото. Сега ми извинете за бяло. Аз имам едно такова. Извинете само. Имам тук платове някакви си. И е такива. Ето такова възглавничка става. Сега ще потърся памук. Така си имате памукът. Го завивате тук. После така това го скъвате и слагате от тези. И да видим какво ще стане. Или ще го залепим с тиксо. Ще спра на пауза, за да го залепим. Така, ето я възглавничката. Виждате, че е с тиксо. И да, сега да пробваме куклата. Удобно ми е. Така, трябва да си сложите главата. Така
много яко леко, нали? Идеята, ако ви е харесала, и пишете в коментарите. Да, одеялцето. За одеялце аз взех салфетка, която ще направя мекичка, като натъпча още салфетка. Стане по-хубаво леко. Така, за целта сега ще ни трябват още салфетки. Тъй като и нашите. Така, като съм готова, ще ви го... Не стана отделно, стана възглавничка. Плюс ето това бебешката възглавничка. Няма да има тя одеялцата, че не трябва одеяло. Ето така. Перфектно, на мен много ми харесва и да. Това е нейното вече новото и легло, което на мен много ми харесва. Ето така ще го смеся тук, но не. Ето тук. Това беше всичко. Гледайте и другите ми клипове. И дано този клип да ви е харесал много. Искам коментари. И да. Чао!